7 януари църквата отбелязва събор на Свети Йоан, празник в чест на Свети Йоан Кръстител. На същата дата българският народ празнува Иванов ден. Днес църквата тачи памета и припомня делата на Свети Йоан Кръстител. В църковния календар има няколко дни посочени като празници с името на този най-голям между родените от жени. Но най-тържествено Йоан Претеча се почита на 7 януари. Добра среща, уважаеми зрители! И честит празник! Свети Йоан предрича идването на Исус Христос. Ето защо от християните той е наречен пророк и предтеча. И още – кръстител, защото извършва светото кръщение на Божия син на река Йордан. От дълбока древност, Светата църква е отредила за възпоменание на кръстителя следващия ден след Йорданското богоявление. Този ден е наречен Негов събор, защото на това богослужебно тържество всички вярващи са призовани да се съберат за молитва на прослава на този Божи пророк и праведник. Споменът за праведника е с похвали, а на тебе, предтечо, е достатъчно свидетелството на Господа, защото наистина ти се показа най-честит от пророците, понеже се удостои да кръстиш в строиите проповядвания. Затова, като пострада с радост за истината, благовести на тези, които бяха в ада, явили я се в плът Бог, който взема върху си греховете на света и ни дава велика милост.
След църковната част на днешната ни среща, сега е време да преминем и към народната. Ще празнуваме Иванов ден. Чувствайте се поканени! Докато за църквата Свети Йоан е кръстител, предтеча, Божи пророк и праведник, то за народа Светецът е покровител на кумството и побратимството. Това вярване е с особена важност, защото именно от него произлизат обичаите и обредите, изпълнявани на Иванов ден. Нашата цел днес е да разгледаме поне част от тях. Ще се заемам с задачата веднага след първото фолклорно изпълнение за днес. Заради вярата в чудодейната здравеносна сила на водата, на Иванов ден се извършва обред къпане на младоженци и именици. Къпят се и годените мумии и ергени. Но, както можете да се досетите, с това съвсем не се изчерпва всичко. Иванов ден е характерен с още много обичаи. Един от тях са ритуалните гостувания. На този ден младоженците задължително трябва да идат на гости в дома на своите кумове и да им занесат кравай, млин, ракия и вино. Кумовете от своя страна канят младото семейство на тържествена трапеза. В същия ден младите гостуват и на деверовците, които по стара традиция са едни от най-почитаните родственици.
Иванов ден изтича срокът, през който ходят новогодишните маскирани дружини. В някои райони на страната те отвеждат тържествено царя на чешмата и го окъпват. След това той устройва угощение, на което присъстват всички. Накрая се извива едно дълго празнично хоро. С него се поставя финала на обичая. Thank you.
Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балканфолк. Будният дух на българската нация. Живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора. Най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-то издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията. Време е и за нашата народна загадка. Какво гласи въпросът ни за януари? Чуйте я сега. Защо мълчаната вода, използвана в редица български обичаи, се нарича така? Отговорите ви на загадката за месец януари очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на януари. Съмнение, че Иванов ден е сред най-тачените празници от българите. Денят се тачи не само от имениците и техните близки, но и от всички останали. Все пак в центъра на нашето внимание сега попадат притежателите на името Иван и производните на него. Честитим им имения ден на тях. Иван и Ивана, Ивайло и Ивайла, Иво и Ива. Бъдете живи и здрави! Поздравът ни се отнася и за всички с името Калоян. Знаете, то се превежда като хубав Иван. По тази причина, тук и сега, имам приятната задача да предам специалните поздрави от телевизионния екип на студио Еврофолк към президента на Световната асоциация на фолклорните фестивали – Калоян Николов, както и към нашата колежка Евангелина Ангелова. Бъдете живи и здрави и на здраве! Yeah.
края на днешната ни среща много бих искала, макар и в аванс, да поздравя и всички, които уважават и празнуват и празника Бабин ден. По стар стил, той е на 8 януари, по нов на 21. Денят е наречен за почитане на бабата акушерка в селото и по исторически сведения се смята за езически. Хубав празник пожелавам на всички. Сега завършвам с оговорката, че следващото издание на Да сме живи, да сме здрави можете да гледате на 20 януари, когато ще почетем патриарх Евтимий Търновски и ще ви разкажем за народния празник Петлюв ден. Thank you.